Здравейте, днес сме с интервюто с Наско Атанас Пехливанов, който се представи доста добре на матча и нека да видим неговото мнение за матчът миналата седмица. Атанасе, вие какво мислите за матчът миналата седмица? Как се представиха всички? Аз мисля, че всички се представяха много добре. Матчът беше много хубав, беше забавен, нали? Ние не играхме такива закупи, играхме за забава. Матчът стана много забавен, всички се забавлявахме, въпреки че беше малко неравностоен. Иначе всички като цяло всички се справяха много добре. И Станислав също, въпреки че не е първия матч. Да, тъкмо това щях да ви питам. Как мислите, че се представи Тачо в първия си матч? Мисля, че се представи много добре. Спаси някакви положения, накрая спаси целият отбор от загуба. Да, точно. Добре, много ви благодарим. Чао! И аз